В момента активно се готвим за новата ни учебна година. След броени дни на 18 август на практика започва новата учебна година зад нас, тъй като започва началната военна подготовка на нашите курсанти. Новото през тази година е, че освен курсанти за военноморските сили на Република България, в училището ще започне подготовка и на 20 военни медика, които заедно с структурите на Военно-медицинска академия и Медицинският университет във Варна ще бъдат подготвени в Висшето военноморско училище. Едно от сериозните събития, които предстоят пред училището, е домакинстването на поредната генерална асамблея на Международната асоциация на морските университети, която ще се състои през месец октомври в град Варна. Това е много важно събиране за Международната морска организация и за Асоциацията на морските университети. Очакваме гостувания на представители на над 50 световни морски университета и наистина това е изключително отговорна задача за нас.